Вашият партньор в ремонта и изграждането на покриви. Стройгруп 23. В Стройгруп 23 разбираме значението на качествения покрив над главата ви. С увереност предлагаме пълния спектър от услуги за ремонт и изграждане на покриви, обединявайки традицията на майсторство с иновативни технологии. Независимо дали търсите ремонт за стария си покрив или планирате изграждането на нов, нашите експерти са на среща, за да предложат най-доброто. Вярваме в качеството на нашата работа. Затова предлагаме от 7 до 10 години гаранция за всички видове ремонти и нови покривни конструкции. Това е нашият начин да ви покажем, че инвестицията ви е защитена за дълго време. За нас е важно да сте напълно информирани преди да вземете решение. Предлагаме безплатен оглед за територията на София и изготвяне на детайлна оферта, за да сте сигурни, че получавате точно това, от което се нуждаете. Работим според немски стандарти, което означава, че всеки проект за нас е символ на надежност и дълготрайност. Стройгруп 23 е синоним на немско качество, вложено във всеки квадратен метър от вашите покриви. Ние в Стройгруп 23 сме тук, за да превърнем вашите покривни нужди в реалност. Свържете се с нас за безплатен оглед и персонализирана оферта. Нека заедно да построим покрива, който заслужавате. Телефон за връзка 0893 93 52 31 или на нашия уебсайт stroygroup23.com.